един дядо са, отишъл да си вземе пенсийката и как си му е всичко по реда, редил се един час нашия, взел паричките, тръгнал по тротуара, сега ходи си и си сетил, че бабата след една седмица има рожден ден и сега се чудил как да е изненада, решил да изземе една тортичка. И сега отишъл в една сладкарница, влезнал вътре, продавача си гледа мач на телевизора, въобще не му обръща внимание. Дедото са се приближил такъв и му казал: е, момче, здравей, моли да поръчам една торта с надпис, че бабата става на 70 години, да изненадаме, нали така? Оня нашия само дръпнал една химикалка, един лист, гледа си мача и му вика: кажи, какво искаш да пише? И дедото му казал: добре, гледай са, в горния край на тортата искам да пише, ти въобще не остаряваш, а в долния край на тортата да пише, и с годините ставаш все по-сладка. Продавачът казал: нема ядове, ела след 4-5 дена, тортата е готова. Дедото казал: добре, стиснали ръце, тръгнал си. След 5 дена дедото отива такъв да взима тортата, платил я, излиза навънка, отваря я и какво да види вътре, какво пише? Ти въобще не остаряваш отгоре, а с годините ставаш все по-сладка отдолу.